спирам поредицата на South Park. Добре, и здравейте хора, аз съм Бузбеге и днес искам да ви кажа една информация за каналът, която мислих да направя вчера, обаче нямах време. И това е, че спирам поредицата на South Park по една единствена причина. Компютъра ми му стана нещо и тук игрите Tomb Raider може, тя остава Tomb Raider. Те почвам други поредици на други игри. Обаче на South Park нещо се развали, както казах вече, с компютъра и не може да я поддържа, не може да се включи самата игра и трябваше да я изтрия. И затова спирам поредицата, за което аз много се селям. Чакайте да си изключа фрапса, че исках. Снимам ето тази. Имах около 5 епизода. Ето това е миналия епизод. Моите сте го гледали и съжалявам отново, че така става. Че това са ми харесните клипове. Че просто не може да ми поддържа. И това е краят на поредицата South Park Discal Truth. Много хубавото е, че ще излиза нова South Park, която ако мога ще си я изтегля и ще направя поредица на нея. И това е за клипа. Съжалявам отново, че спирам тази поредица. И чао!